президента Първанов, господин Дончев, каза, че Делян Пеевски доминира над БСП и припомни това, че Станишев е губил 5 пъти избори. По повод репликата пък на Станишев, че не се правят промени в 90-та минута. Олекна ли ви на ГЕРБ от това, че АБВ и Първанов общо взето започнаха да критикуват дори по-остро от вас? Господин Първанов не е казал нищо ново или поне нищо, което да не е широко известно, но при всички случаи е интересно да чуем подобни упреци от такъв ключов представител на левицата. Ние имаме 15 минути, ще ги разпоредим 5 минути по така, злобата, политическата злоба на деня и след това отиваме на евротемата, тъй като тя е днес преобладаващата. Като стана въпрос за АБВ и за листата, до край ли ще бъде запазвана тази тайна? Кой ще бъде водач на евролистата на ГЕРБ? Кои ще влязат и така нататък? Първо, има предостатъчно време да бъде съобщен избора и има достатъчно време до провеждането на, избори. Имайте малко търпение. В рамките на месец състава на листата ще бъде ясен. Както съм казал и друг път, ние сме в комфортната и в същото време в трудната ситуация, защото имаме възможност да избираме между много и добри възможни кандидати. Не всички са в такава ситуация. Най-малко до сегашните ви евродепутати. Най-малко, да. Нали, какво очаквате? Каква ще бъде тази предизборна кампания? Повторение, ремейк на миналогодишната ли? За съжаление, очаквам по-скоро да прилича на предишната кампания, от което ще загубят всички. Първо ще загубят българските граждани, защото те няма да имат възможност да избират между различни тези и позиции на политическите сили и на кандидатите. По-скоро ще прилича на борба в кал, на каквото приличаха предишните парламентарни избори. От такава кампания ще загубят и политическите партии, политическите лидери, защото като резултат от едно подобно състезание от лоша категория пада авторитет не само на лидерите и на институциите, но в интерес на истината мисля, че ако нашата лоша прогноза се сбъдне и европейските избори изглеждат по подобен начин, както парламентарните, това ще е за последен път. Тоест, аз очаквам след това нивото на погнуса и пък имунните сили на обществото да се събудят и то просто да игнорира кампании с подобни послания. Едно от оправданията, за да бъде такава кална, как казахте, въргаляне в кал кампанията, е, че може би европейските теми са някак за бедните, последни във всички класации българи, достатъчно отвлечени. Това може ли да бъде оправдание? Не може да бъде оправдание, защото всяка от европейските теми има конкретен корелат, конкретно изражение от това, което се случва. Няколко факта. Една голяма част от решенията, които спазваме, които променят живота ни всеки ден, знаете, не се вземат в София, се вземат в Брюксел. Първи сериозен аргумент. На второ място, хайде да стигнем до темата, която ще дискутираме след малко, европейските пари. Това е над половината от инвестиционния ресурс на България. Обаче, два аргумент. Преди това, като казвате, че ще е кална кампанията, днес излезе едно много интересно проучване за това. Оказва се, че правителството има по-голям комфорт, медиен комфорт, отколкото вие, опозицията, ГЕРБ. Е, това е необичайна ситуация, доколкото нормално е в фокуса на честната и аргументирана журналистическа критика да попадат преди всичко управляващите. Не толкова резултата от изследването е интересен, защото той за никого не е изненада и изводите, които трябва да бъдат направени, каква е медийната среда. Как се обяснявате това? Как се обясняваме? Очевидно има монопол в една голяма част от медиите. Очевидно той е монопол в момента подкрепя правителството, управляващата коалиция и се опитва по всякакъв начин да му гарантира комфорт. Може би това е добре за правителството, това със сигурност не е добре за българите. А няма ли една коалиция на омразата? Вие ми го казвате. Една коалиция, защото никой не смее да каже ние с ГЕРБ ще направим това. Всички. Сега, това управление, което имаме в момента и това правителство е безспорно политическа патология и категорично е дефект на демокрацията, защото при него са съчетани взаимно несъчетаеми политически вектори. И единственото, най-малко общо кратно, фундамента на това управление е омразата към ГЕРБ. Това може би от логическа гледна точка да е адекватно оправдание, но омразата не може да бъде основа на каквото и да било градивно. Да, президента Първанов и други неща казва. Фундамент на това
управление и други корпоративни интереси. Той го казва много точно, може би, защото вие сега няма какво да се оплаквате от така медийния дискомфорт, защото когато ядяхте тази ябълка, която се оказа, че е отровена, на вашия медиен комфорт, не се оплаква. Хубава аналогията с ябълката, но пък аз ще използвам такава архитектурна терминология. Едно е какво е фундамента, а друго е какво стои отгоре на последния етаж, там където се вземат решенията в офиса на началството. Фундамента безспорно омразът. Какво стои на последния етаж, ще боят, че дори и аз не знам. Споменават се имена, споменават се икономически кръгове, споменава се задкулисие, зоната на здрача и така нататък. Надеждата е не само в един момент да стане ясно кой стои на последния етаж, този, който взема финалните решения, със сигурност човек, който не познаваме или не може да поканите в предаването си, а да бъде променена ситуацията, защото в крайна сметка последният, който трябва да решава, са българските граждани чрез избраните им представители. Какво предизвикателство? Поканен сте вие, който сте някъде там. Така, това в кръга на шегата. Обаче, влизаме в евротемата за евроскептицизма, защото се оказва днес, че Волен Сидеров е с особено мнение и евроскептицизма, не само в Европа, и тук в България пуска корени. Нали видяхте как Бареков отказа да се хване на облог с Калфин, защото казва, че България е нетен донор всъщност на Европейския съюз. Волен Сидеров обича Жорж Санг хотела, но не и френските инвеститори. Сега, сериозно ако говорим, този евроскептицизъм, това за нетното донорство на България са сериозни популистски тези. Сега, България категорично не е нетен донор. Не знам какво показват последните справки на Министерство на финансите, но аз смятах преди около половин година сам с данните, с които разполагам, и от тях категорично ясно, че България е на плюс минимум 4 милиарда. Минимум. Зависи от начина на смятане. По-интересната е темата за евроскептицизма. Това си е латентно политическо настроение във всяка държава членка. Това не е българска специфика. Това, което се случва тук, е по-скоро отражение на така нормалните политически геометрии във всяка от държавите. Дали евроскептицизма ще избухне, ще избои и ще има главозамайващ успех на европейските избори, аз лично не вярвам. Тоест, влиянието му ще бъде по-голямо от това, което е в момента, но не вярвам, не искам да вярвам, а не вярвам, че то ще се превърне в непреодолим политически фактор, който да промени бъдещето на Европа. По-интересен е въпросът какви са причините за безспорно виталните настроения, свързани с евроскептицизма. Дали това е бунт срещу глобализацията и дали е ефект от кризата, защото безспорно в кризата всеки се опитва да се свие в черупката си. Чухме аргументи, свързани с въвеждането на режими близки до протекционизма. В криза всеки казва, ето тази криза дойде отвън, най-добре е да се затворим в моята общност, в моята държава, които не сме виновни за нищо и да се спасим. Хубаво е да се затвориш в богатата френска държава, Холандия или аз не знам къде, дори и в Великобритания, какво остава за една бедна суровата икономическа истина държава. Е, че ако не съществуваш Европейския съюз, хайде не толкова като политическо, колкото като икономическо формирование, всички, които членуват в него, щяха да бъдат по-бедни. Това въжи и за бедна България, въжи и за най-богатите държави членки. Всички щяха да бъдат по-бедни. Дори всички щяха да бъдат по-бедни. Еврозоната спечели много, ние сме говорили за Влади Скузман. Сега трябва да отидем на темата за днешния консултативен съвет по национална сигурност и за следващия програмен период 2014-2020 година, за да обясним най-лаишки. Всъщност на България не предстои ли да приеме това споразумение с Европейската комисия за следващия програмен период, не е ли един мини присъединителен договор? Защото залозите са големи. Безспорно залозите са големи. Споразумението за партньорство е вид договор, макар и от много страници и много сложен, който трябва да бъде подписан от една страна от България, от друга страна от Европейската комисия. И в този документ трябва да е категорично видно какви са приоритетите на България до 2020 година, какви европейски пари ще харчи за тях и какви реформи ще проведе. Това също трябва да е видимо от документа. Когато двете страни си сложат подписите, тогава ще се отпуши европейското финансиране. Крайна дата има ли за това? Регламента казва, че споразумението трябва да бъде представено в тримесечен срок от приемане на регламента. Европейската комисия да реагира в тримесечен срок. Регламента беше приет през късната есен на миналата година. Тоест да приемаме, че срокът е нещо около април месец, но аз не очаквам да имаме подписано споразумение април.
По-важното, господин Дончев, е какъв ще бъде пазарлък. Защото вие казахте, Европейската комисия вече не вярва на сълзи, иска реформи. Всъщност, какво предстои от тук? Окей, всички български политици, днес с изключение на Сидоров, си стиснахте ръцете. Обаче, какво ще предстои до подписването? Сега, по отношение на стискането на ръцете, необходим един допълнителен коментар. Ние не бихме могли да имаме коментар по отношение на тези цели и тези приоритети по една проста причина. Те са готвени от нас. Всички те са базирани на програмата България 2020, на споразумението, което се готви от 2011 година. Извинявайте, по отношение на тях спор не може да имаме. Много е важно, извинявайте, да кажете кои са трите тънки места в преговорите с Европейската комисия. Къде ще бъдат големите проблеми? Много. В смисъл не съм сигурен, че са три. На първо място реформите, които Европейската комисия настоява България да извърши. Ако не бъдат извършени, няма да могат да се ползват европейски пари в съответния сектор, като аз считам, че в най-критична ситуация тук е сектора здравеопазване, където комисията иска изключително радикална реформа и ако тя не бъде направена, европейски пари за здравеопазване няма да има. Втората критична точка е какъв брой градове да бъдат финансирани от оперативна програма Региони в растеж. 67, какъвто е варианта предложен от българска страна, или по-малък, колкото иска Европейската комисия. Третия, така, и там ще трябва да се режат гласоподаватели. Не само гласоподаватели. Въпросът е дали правим концентрация на ресурса или обръщаме внимание на повече и по-малки градове. Аргументи има и в едната и в другата посока. И третият критичен момент. Когато финансираме малки и средни предприятия, дали да финансираме всички, както се казва, всички съществуващи, всички с добри финансови показатели, или да определим списък от приоритетни сектори, в които да концентрираме подкрепата, тези, които допринасят най-много за растежа. Тази тема също е много критична. Но за мен от особена важност, освен тези разсъждения на ниво стратегии, на ниво приоритети, е въпросът кога. Защото ние коментираме 2014-2020 програмния период като следващия. Той не е следващия, той е настоящия. В момента сме 2014 година. И на мен много не ми се иска, както предишния програмен период започна с голямо закъснение и този да започне с голямо закъснение. За съжаление, вероятно ще се окаже прав в прогнозата си, че 2014 година едва ли ще има плащания от този програмен период, само ще продължат да отичат тези от предишния. Три критични точки. Градовете, реформите, здравеопазването. Списъкът е по-дълъг, но и тези са безспорно в челото на класацията. Това, което може би е най-интересно за нашата бизнес публика, е какво казахте за това отсяване на приоритетните отрасли? Точно така. Тоест, например, дайте пример. Например, според икономически данни, IT сектора формира в много по-голяма степен растеж, отколкото, да кажем текстила, например. Но това е прекалено примитивно сравнение, защото да, IT сектора може да участва много повече в формирането на ръст, но пък текстила, от друга страна, създава работна ръка. Така че при всички случаи подобни преговори, подобни анализи не са лесни. Тук е необходим баланс и особено трябва да се внимава да не бъде изключен някой сектор, който поради българските специфики може да се окаже обещаваш. Може би към момента да не дава такива резултати. Например. От цялата номенклатура с сектори ме трудно изборено. Преди години прямо беше направена подобна грешка, като беше изключена възможността фирмите, които занимават с производство на мебели, да ползват европейско финансиране. Тази грешка беше поправена, но се оказа... Не, които занимават с производство, не с търговия, с производство. Напротив, има български фирми, които работят за шведския гигант. Това е чудесно, да, но се оказа, че някои от тези фирми, това не са просто манифактури, а те ползват високи технологии в производството си. Няма основания да бъдат изключвани. Ще ви помоля за кратък отговор, както хедлайна. При положение, че предстоят такива тежки преговори, има ли капацитет в момента това правителство, тази политическа гарнитура в България да проведе тези избори? Защото вие се събрахте днес за 2-3 часа, казахте окей, горе-долу и преговорите. От гледна точка на административен капацитет в администрацията има достатъчен набор експерти. От гледна точка на политическа визия и воля, аз съм скептичен. Доколкото по темата не наблюдаваме някакво силно политическо лидерство до момента. И втория по-сериозен проблем е, че това правителство е дефинитивно слабо, т.е. критично ниски нива на подкрепа и то няма смелост да провежда тежки реформи. А как чувате неговия аргумент, че пък ако при това положение на тежки преговори се зададат нови избори, още повече време ще бъде изгубено?
Вижте, по Конституция няма ситуация, в която България да няма правителство. Ясно. Няма такава ситуация. Много благодаря. Депутатът от ГЕРБ Томислав Дончев, бивш министър по управление на европейските средства.